ela tá no Osle. В днешният епизод на Фасмофобия ще видите как Тух изнасилва момиче. Това ще е в OnlyFans. А, така, браво. Не, не се ебавам. Разбира се, вие, ако желаете още епизоди на Фасмофобия, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като... Их, не мога да се дигна крака толкова. Ударите камбанката, за да получавате известия, когато качвам, а това е всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Ох, добре дошла, Ема Уест. Добре, хайде да тръгваме. Си, моите неща. Е, как ми взема аз до EMF-а? Не, е твой. Нищо, къде пиши името ти на него? Добре, добре, аз съм... Ето с това. За първи път с нещо различно от EMF. Да, аз ще моята любима. Ще му меря температурата. Ще мерите температурата. Да няма корона. Температурата. Да, да видим. Абе, къде тръгна се мене? Тук, махай се. Започва от тук. Топло, топло. Ох, баня, ох, кеф. Селската баня, голям кеф. Тук отварил врати, 3 градуса. Тока сигурно е в мазято. Сашко, пусти тока. Добре. 1,6 градуса, 1,6 градуса в кухнята. Тук няма ток, бе. Няма как да няма. Пухче, в кухнята ли си? Замезим нещо. Преди да ни подгониш. Няма тук, тук. Човек, няма как да няма ток там. Там трябва да е. Няма... А, чакай, той е... Василе, много се смота. Опа, това не го видях. Васко, Васко... Това не го бях видял. Васко, жалата много зле. Абей! Даже в жаба не става. Сашко, жабата! Сашко, жабата! Еба, майката, те си имат басейнче. Къде басейн видя, бе? Давай, колко стигнем. Абе, аз никога не съм гледал наистина през... What? Верно имат басейн. То преди май не... То май наистина преди не се виждаше нещо. Къде е то, пич, бе? Това е... Няма втори етаж тук, къде може да е? Никакви признаци никъде. Ами аз имам опасения, че е в кухнята. Може да е шайзе. Аз ето тук не съм проверил всъщност. На диванен бих. Как можахте да пропуснете този гигантския граден кош тук на земята? Къде, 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 къде? Аз го снимах и го взех в мъжката стая. Какво си снимала? Граден кош. Не видях кош. Граден. Граден бе! Къде е граден кош? Няма ли кош? Аз го взех, бе! Защо го взех? Искам да го видя. Е, ви слушай вече. Я да видим тука. Къде е той малкия изсъхналец, бе? Ам той да ви кажа, знаете ли, че ма е в мазето? Да, и аз такова предчувствам. Да, в мазето е 1 градус. Обикалях в мазето до сега, нищо няма. Еми, 1 градус е. Монстъра не свети! Може ли да спрете да светите? Аз не светя! Добре. 0,4 градуса, да, в мазето трябва да е. Дайте да пренесем нещата в мазето. Аз кожата много умен, бе. Мале, ще те трясна с нещо. Какви мисии имаме? През Сол... с EMF-а... и Кендъл. Ти иска да ме тролят. Вие двамата, кой искате да тролите мизерници такива? Какво да тролим? Нищо няма тролим, просто ми каза нещо специално. Да, аз съм глух. И да. Бао! Мяу! Я да видим... Бягаме назад, защото не съм... Кога? Имам ли още? Не, нямам. Не, нямаш. Може да е на стълбите? Това го забравих. Може, може. Мале, Сашко ходи като някакво трупче. Мора, че не го е ти ходиш като натрам. Добре. Някой ще говори ли с духа? Аз? Аз! Отивам.
Ние сигурни ли сме, че е в мазято? Не. Не сме, защото сме сигурни. Гледай сега как ще умре. Няма колко е санитето. Помага тя върна много добре. Повдига се. Стола за кладеш, стола за кладеш. Стола за долу са кладеш и то сървения. Той се готви тебе да те клати за това. Дай да ти взема едно интервю. Айде, слушам. Не знам, не съм репортер. Майка това в мен. Кво стана? Клатихте ли се? Върса котите някъде. А, свещичката, виж как се вижда дима от нея. Къде бе? А защо запали свеща, бе? Тя са ще изгори. Че добре ли се развиваш, бе? А, издуха я! Браво! Да, това беше издухването на свеща, аз се чуя кафето от дим да излиза. Ма не се прави, че си направя нещо велико. Значи няма... Няма да фанем CMF-а, значи съм аз на работа. Слушай, чакай. Първо, няма DOTS прожектор, няма и Ghost Orb-ове. И EMF няма също. Ами защото... гирахме през цялото време. О, не, ще умра! Аз не знам от монстър или духа ще умра. How are you? Сашко, where are you? Сашко, на какви наркотици си? Why? Дух ючек. Дух ючек, това е добро. Ти се бе някакъв признак, бай да се копале бръхно. Какво стана? Коваря, стой. Коваря има и стои за фурилата. Мали, тя ще умре. Няма да умре, той не се спалва. Какво ми затваряш под мене? Абе да не е тоя, дето не се спалваше, когато сме по двама. Ще ще да има признаци, ако... Да, Саш, той не е горил, какви отпечатъци ще има тука. Е, не знам. Може да се разходи нещо. Я виж кояко куче има, като повече куче. Къде бе? Мягайте! На снимка. Говори ли? Не, няма да говори. Значи сме му оцелили спауна? Няма да е спирит бък, със сигурност, да. Единия кръзет хвърли втория. Точно на входа и там спауна. Чакай, къде на входа? До стола. До кой стол? В смисъл камерата сочи ли към него? Не. Еми, айде да преместим. На другата страна. Може ли да питам нещо? Този микрофон какво прави? Може да чуеш... Да. Няма и фризинг. Spirit Poltergeist или Майлинг. Би трябвало да е Майлинг. Няма нищо, няма кой да го спре, духа се крие. Значи по реда на изключване би трябвало да е Майлинг, тъй като няма DOTS прожектор, няма Ghost Orb-ове, няма Spirit Box, няма фризинг температури. Това са 4 неща, които като ги махнем остава Майлинг. Това е камерата в мазето. Милинката! Ами... Чай, пусти, че това е извън къщата и си към откъде се намерил тази стайчка или каквото е това. Така, Майлинга... Ти си тавана за такова. Милинката. Добре, слагам Майлинг и си тръгваме после. Искате ли верно да направим предизвикателство без никакви доказателства да познаем духа, защото нямаме доказателства? Ма трябва все още да го фанем на EMF, а той... Аз хода нон-стоп с EMF. Чакай, искам да чуя нещо. Ама така ще има някакво доказателство, ако го хванем. Абе... Добре бе, добре. Добре, аз отбелязвам Майлинг. Айде, рискуваме го. Раз, два, три. Милинката да бъде. Не може да хвърля микрофона, виждам камиона, мамко. Милинката! Оооо! Оооо, айде! 10 от 10! Най-добрите овци на духове. Боц, мале, три нива. Ай, видяхте ли, бе? Пич, очевидно беше. Ааа, не. Ами доцелиш някакъв друг тип дух, по този начин, а? Еми аз кога да направя, че ние направихме антидоказателствено разследване?
Това е най-гадната дъвка на планетата. Лесли Милс. Слагайте си на челата камери. Ама защо? Човек, те са безполезни. Всяко компютъра мога гледаш така на другите хора, какво виждат. Да бе, ама са безполезни, само ги подминаваме. Така. Не подминаваш нищо. Подминаваме. Слагай си на челото камера веднага. Няма. Ще си сложиш. Не. Ето аз си сложих. Ама ние всички като сме вътре, как ще гледаме? Някой ще излезе, тъй като те знам, ти обичаш да се излизаш така. Така. Жорко, тука ли си? Тук е топло, бая. 6,9 градуса, това е намек. Гаража е 2 градуса. Ти лудо, Жоре, да ти си лудо. Колко е в гаража? Ти не е на хартия използвани и се сложили на рафта, моля ти си. Добре, пусти тока, пусти тока. Тока е в мазето. Как бе, не беше ли тука? Не, то различно. Има такова котенце! Ах, таз пак. Веш хуя. Къде има котенцето? Опаля. Е 10 градуса, 5. Минус 4, минус 4, минус 4 в мазято. Минус 4. Чайте да пусна тока. Пак щях да го подмина. Що се приказваш сам бе? Дали срам бе? Не може ли? Е, тука е, тука е, тука в тази стая. Тая стая е минус 4. Айде, Гоши, активизирай се малко. А, активизира се. Ето тука под... Така. Ето тук трябва да се спава. Чакай! Спрете светлината да видя за гол стърбо, бе. Ах, то спах с неговата светлина. Добре, нека бъде светлина. Гол стърбо, бе, няма. Най-вероятно може да има нещо друго. Кой пшк? Минус! Минус 7 и в стълбите! Чухте ли? Не. Минус 7 и по стълбите беше в коридора. Майко мила, колко се клати. Вай! Това е като по филм на ужасите. Няма, аз преди видях, нямаше. Майко, ще повърна от вас. Аз сложих една отвън в коридора. Може да излезеш. Ти може да излезеш. Ей, да, мога, ама няма. Чай, взема камерата. Ето ставя книгата като хора. Кой ще духаш ти, бе, ела тука? Добре, в коридора е. В коридора ли е? Ми явно. Защото тук се чух. Като човек. 4 МФ. 4 не е достатъчно. Ма проблема е, че е тук на вратата. Точно на вратата? Ми да, там е. Ох, майната му и на духа. Ей как се клатат. Ти ще облег само в бутейките с книга. Има гол сторбове, има гол сторбове! Да си ги има! Гол сторбове? Така? Има шанс да е ревенант. Лошо. Ще спрете ли да се боцкате? Яз мой, кой пак ти? Гледаме за първи път, дами и господа, порно с съдействието на духове. Няма шанс да е това. Айде! Някой умря. Сашко. Салам алейкум, Сашко. Бах ти мизерниците сте и двамата. Успя да я убия. Къде е трупа й? А... What? Чакай, обърни се към трупа й! Вижте как умря! Брат, надупила се, духа я е изнасилил. Монстър е излез от там. Излизам и работата ми е свършена и без това. Добре, остави ме, аз съм се нагълтал с хапчета, ще опитам да говоря с него. Ти стой, гледай отвън. Айде, аз ще гледам от...
Следи за активитито. Активитито е нулево в момента. Как се казваше? Олеле! Казва се... Плас! Are you here? Лиз и Милт. How old are you? Васко, какво правиш? Васе, защо излизаш? Защото ми проговори и се спауна. И се стресна. Значи говори. Да. Онрио. Как разбра, че Онрио? Ами... Ghost Orb-ове, Spirit Box и Freezing Temperature. Ghost Orb-ове не имам, аз съм разбрал. Еми да, вие се надвиквахте с... това, с Сашко. Добре, сега не, трябва... Не, тя ми местише книгата, кой искаш да реагирам. Го успокоя малко, сега ще го направя това аз. Добре, смъчите, което това е лесно. Да ескейпнем май, по-добре да не го правим. Ескейпа е заедно с смъчстика заедно, така че е... Не! За да успокоя арената, трябва да го запаля и да се движа с смъчстика в ръка, а не да го фърлям. Така че а, не е в едно, да. Тъй, че... Пак ще измъкнеш от... Еми оставаме само с един смъчстик. Реално имаме само един опит. Добре, чакай първо да почиста арената вътре. Е, дай двамата влизаме с два стъмочетика и така. Е, хубаво. Няма да стане според мен, ама... Абе, според мен трябва просто да ни подгони да го спрем. Чакай, аз чистия, ти смъчваш. Дърдо, взели запалка? Да. Стой са. С кое се запалваше да не сгъчи? С десния бутон. Кой? С десния бутон беше. Десния бутон. Чакай са, влизам, опушвам. Дишай, моето момче, дишай! Така, опушихме хубаво, надявам се да го е зачел и сега чакаме да се спауне. Ела, искаш ли на хора за камера обаче? За да го снимаме. Ами камера и. Стой. Мале, само дано не умирам, че... Добре, задачата е изпълнена. Еми, камера, къде има камера? Брат, то няма камера. Няма! Ето има камера. Гадо от щитовите фенери. Добре, айде. Скърца по данъчино. А вие нещо снимахте ли? Някакъв кокъл нещо? Не, просто се карахме за книгата. Е, дай да намерим кокъла тогава. Ми, намери го ти, аз къде го знам къде. Айде. Брат, то не съм го... Аз обиколих навсякъде реално, не съм го видял. Не сме гледали внимателно за това. Намерих кокъла, Васе, намерих го. Къде бе? Я и какъв клива в кокъл има. Е, наш клас ще го познае, това не е кокъл. Да, бе, знам, че не е кукъл. Ох, що ме тролиш? Не е и в банята. Значи в тази една от двете стаи. Намери го тук е. Добре. Висти ли лавите неща, бе? Дълъг. Мале, като стрела е. Давай да стигаме духчето. Що не го взех? Защо ми е? Аз го взех. Е, да, взима се още бонус пари. Ааа. Добре, айде, чакаме го. С кое се хвърляше? С Еф или с Джек? Чакай да снимам на Сашко гъза, гледай, брат. Това ще е в Only Fancy. А, така, браво. Ама с кое се снима, с кое се хвърляше? С Джи. Еф или Джи. За всеки случай, да не стане мизерия. О, три звезди. Браво. Ще продаваме. Давай. Сашко, не ме хвърляй. Абе, мани кръста. Мале, помислиш Сашко за духа, че се спална до мене. Ела да вземеш духа. Ела да вземеш кръста. С какво? С ръка и да го махнеш. Ай готово. Смъчвай, чакай. Спална се. Тя гони бе! Всички оцеляхме. И ми съжалявам много, монстъре. Не трябваше да става така. Ghost? Снимал съм го. Мале, аз си се заврях в лицето. Аз помислих, че това е монстъра. Шиш! Махам се.
Ала, ескейпа, ма не. Въпреки че аз измъкнах. Айде на паричките. Но си интерес! Да, той нали мога да репликира други духове. Бати мизерника, брат! Тролнал ни е! Монстре! Дойч! Съжалявам, че умря! Аз знаеш какво стана? Брат, не знам ти какво си направил, обаче аз тръгнах да ти казвам да излизаш. И аз съм се разминал не с теб, а с духа. О, Боже. И в момента, в който му се заврях в лицето, осъзнах, че не си ти, а ти си вече почти нагоре. Как успяваш, не знам. Не знам. Ужас. Уля-ля, оцелях и двете игри. Първата познахме, второто малко самият дух ни изигра. Но такава е играта. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите в един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!